първия ден на този вече пролетен месец март ние се намираме вече в храм Свети Йоан Кръстител, този, който е кръстил, не кой да е самият наш Господ Исус Христос. И тук днес ще се състои и кръщението на малкият Данаил. Отрича се от сатаната, от всички му дела, от всички му ангели, от всички му служения, от всички му гордост. Отричам се. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже, на истината Твоето име, името на единородния Твой Син, Светия Твой Дух, възлагам сега ръката си върху Твоят раб Данаил. Отца и Сина и Светия Дух и всъщност неразделна Троица. И така, носейки вече името християнин, нека да го носи достойно, защото можем да кажем, че когато човек идва, за да се кръсти, приемайки Бога, той вече е под застъпничеството на своят небесен закрилник, свети пророк Данаил. Бог праща като спътник в живота му и ангел-пазител, така и от днес Данаил ще има свой собствен ангел-пазител, който ще го пази. Нека да бъде благословен този ден, да сте благословени всички вие, които присъствахте и се молехте заедно с мене, и Бог да даде сили на новият християнин.